Започваме с поглед към здравната картина в глобален световен мащаб, имам предвид. В момента в Бразилия има епидемия с денга, вирусна треска, която е характерна както за Южна Америка, така и за Африка, Южна Азия и някои средиземноморски райони. Пренася се от комарите основно. Доктор Аспарух Илиев алармира за това. Към момента така мнението на лекарите е, че няма опасност, но може би е редно да имаме някакъв вид предвидимост, особено с това глобално затопляне. Доктор Аспарух Илиев вече на пряката ни линия. Включваме го от Берн. Той е ръководител на лаборатория в Берн. Радвам се да ви видя в нашия ефир, доктор Илиев. Не сме се виждали отдавна. И аз се радвам да ви видя и благодаря за поканата. Без да всяваме излишна паника, знаете колко чувствително е обществото в България по тази тема, особено след като имахме редица разговори с вас по темата с COVID-19, двугодишната пандемия, през която минахме. Какво ви направи толкова силно впечатление, за да алармирате, че би следвало да имаме наистина една предвидимост за това, което може да ни донесе това глобално затопляне и което може на практика да се случи през летните по-топли месеци? Опасността е по-скоро в следващите години, във времето, в което с глобалното затопляне ще се наблюдава изместване на климатичните пояси от по-топлите райони, които в момента са на юг от нас, ще включи постепенно и нашите региони. От много десетилетия е известно, че Южна Европа винаги има единични случаи от тропически болести, които се пренасят, да речем, от комари. Отделни видове комари пренасят заболявания, като да речем денга треската, но всеки един от нас, без изключение, чувал да речем и за други заболявания, които се пренасят от комари, нетипични за нашите региони, да речем малария, които се пренасят, да речем, в много южните части на някои европейски държави, единични случаи. С глобалното затопляне всички проекции показват, че Южна Европа ще започне да страда повече и повече от подобни инфекции, от подобни заболявания. Това не е нещо, което в момента директно ни заплашва, но е нещо, което, да речем, в един период от 10 на години може да стане осезаемо и може да доведе до нашите географски райони и заболявания, които ние до момента само сме чели, виждали, може би, от единични туристи, които са се връщали от тези райони. Едното от тях е денга треската, която е доста неприятна. Какво представлява денга треската? Да разкажем, може би, като симптоматика и всъщност... Да. А говорейки за това, макар и в такъв далечен за нас към днешна дата период от 10 години, какво може би трябва да знаем, как да се подготвят и здравните ни власти? Да. На първо място, денга треската. Това беше един от примерите, който просто беше споменан, защото в Бразилия винаги е било проблем, но в Бразилия, която е една много голяма държава, се наблюдава също изместване постепенно от районите, където типично е наблюдавана преди. Изместването е малко така извън тези зони. Представлява заболяване, което започва с температура, с гадене, общо неразположение. Понякога преминава и асимптоматично, предизвиква се от РНК вируси, те са 4 вида. В една голяма част от хората, особено при първо боледуване, преминава просто като една нормална вирусна инфекция с температура, главоболие, няколко дни на легло. Но в 1% от хората, и то е около 5-10%, и основно тези, които боледуват вече за втори и следващ път, може да протече доста по-тежко, като в такива случаи може да бъде съпътствана и със смърт. Тя принадлежи към така наречените хеморагични инфекции, т.е. свързани с кървене в тежкото протичане от различни тъкани на тялото. Може да има кървена от лигавиците на храносмилателния тракт, от мозъчно кървене, в някои случаи е тежко засягане на мозъка. Процента не е висок, но говорим за райони, в които тази треска е постоянен спътник. И тези заболявания в един момент могат да станат и наш спътник. За щастие има вече разработени ваксини, които действат сравнително добре, но това беше само един от примерите. Има и други инфекции, като жълта треска, като зика. Зика, за нея сме чували също много и тя пък е опасна за бременните. Всички тези заболявания за сега
сега са на ръба на нашите райони, но в следващите 10 години с глобалното затопляне, което на този етап е неизбежно, независимо какви са причините, то съществува, независимо дали спориме какви са причините, аз самия не споря, мисля, че е доста ясно. Така че трябва да сме наясно, че трябва най-малкото да имаме подготовка да разпознаваме подобни заболявания. По отношение на комарите, които са чест причинител на подобни инфекции, хубаво е, разбира се, държавата и без нашите здравни власти да се грижат за заблатени райони, където може да има завъждане на този тип комари, които също не са характерни при нас, но веднъж дошли от по-топъл регион, могат да се развият повече и да, грубо казано, да станат наш постоянен спътник. За България, ако трябва да се фокусираме тук, какво трябва да предприемем? Мерки, хайде да не звучи крайно, но трябва ли да започнат и лекарите да се интересуват малко повече? Медикаментите, доколко са достъпни в България за лечението на такива заболявания? Има ли проблем с това? Принципно да, да речем език на денга треската, за нея няма характерно лечение, единственото справяне с нея е ваксина. Да, разбира се, задачата е на първо място да следим появата на всеки такива нови инфекции от по линия на профилактичната система на Националния център по заразни и паразитни болести, която контролна система, която следи какви болести има, която е първата институция, сигнализираща за нещо нехарактерно. Всеки един от нас, всеки един от лекарите ние сме минали по време на нашето следване и през курс по тропически болести, също и паразитни заболявания. Маларията, да речем, принадлежи към тази група. Маларията също се пренася от комари и един чест обитател на на всички тропически, субтропически райони. Така че ние трябва да мислиме и за маларията, като за възможен не веднага непосредствено, но бъдещ проблем, който в обозримо бъдеще може да започне да става опасен и за България. В този смисъл наистина е хубаво, следейки появата на тези заболявания, следейки динамиката, да речем, на комарите. Този тип комари, които ги пренасят, те се разпознават сравнително добре, да можем и да сме наясно с това какво е най-модерното в лечението на тези заболявания. Да речем, при маларията имаме известни медикаменти, но маларийните плазмодии, които паразитират, така да се каже, в нашите кръвни клетки, стават с времето много резистентни на някои от тях. Тоест, ние също трябва да сме наясно не сега, но в един период, в който бихме могли да имаме, особено в южните райони на България, подобни проблеми, трябва да сме наясно, че това може да се случи. Вече не е нещо екстравагантно, което е било само отчетено по книги и учебници или някой турист го е донесъл. Не говорим за екзотика вече, а говорим за нещо, което реално може да се случи. Добре, доктор Илиев, на финала сме на нашия разговор. Ако погледнем обаче към днешна дата, към актуалната здравна картина в България, грип, COVID, грипът обаче е абсолютно доминантния в случая. Какво може да ни кажете? Скоро ли приключва цялата тази вълна, която чийто пик, между другото, достигнахме и вече казват експертите, които следят данните, че сме под него, в едно своеобразно плато се намираме. И да очакваме ли някакви изненади, трябва ли да допускаме такива от COVID-19? Наистина в момента грипната вълна и инфекциите достигнаха до едно плато и очакваме от тук нататък вече постепенно да тръгнат надолу, което е хубаво. Вирус, грипа тази година не ни изненада с нещо по-различно от това, което се очакваше, т.е. което видяхме с предишните 6 месеца в южното полукълбо. По отношение на COVID, за сега ситуацията изглежда също по-спокойна. Лично аз не очаквам някакви големи изненади в тази посока. COVID ще си бъде един постоянен наш спътник. Ние ще имаме проблеми, може би малки пикове и през годината, но за сега нямаме данни да има по-опасен или по-фатален или по-тежък вариант. С оговорката продължавам, както винаги да повтарям, че COVID не е безопасно заболяване и съпоставен с грипа е по-сериозно, така че отново моята препоръка е да се вакцинираме. Това е най-лесният начин. Благодаря. Да се предпазим за бъдеще. Благодаря ви, господин Илиев. Доктор Аспарух Илиев, ръководител на лаборатория в Берн, нажив в ефира на Твоя ден. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една бърза реклама. Веднага след това се връщаме обратно тук с следващите ни гости. Следим паралелно, разбира се, какво се случва и в Народното събрание. 9 часа и 10 минути. Останете с нас.